Украина, с ръководител Олга Никоненко. Хорова композиция «Пламя». И докато децата заемат своите места на сцената и ръководителката носи при нас музиката на децата, още няколко съобщения за всички ръководители. Знаете, че всеки колектив, участник във фестивала, получава грамота. Затова моля всички, които вече са играли и не са получили своите грамоти, да дойдат при нас, за да ги получат. И така очакваме музиката. Музиката на колектива. Браво на децата! И докато очакваме музиката, нека да напомним на всички, че тече първият конкурсен ден от Международния детски фестивал Слънце, радост, красота, Несебър 2011 година. Тук има участници от 11 държави, които донесоха заедно с себе си своите умения в танцовото, певческото, изобразителното и инструменталното изкуство. В трите конкурсни дни на фестивала ние ще видим всички тях в раздели и номинации като съвременни танци, хореография, народна хореография, характерни танци, вокал, забавна песен и народно пеене, академичен вокал. Из целия град в момента малките художници творят своите нови картини и ще имаме възможност да видим Несебър през погледа на техните детски очи. Зажигая блеском глаз, ночь на